Русия, НАТО, за българската реакция на искането и алиансът да се изтегли от нашата страна, за отношенията ни с Северна Македония след посещението на Кирил Петков в Скопие, за първите стъпки на коалиционното управление на страната ни, очакванията за втория мандат на президента Радев. За всичко това, може би и още, ако остане време, ще говорим с социолога професор Иво Христов, който е на пряката ни линия. Здравейте! Чувате ли ме? Да, чудесно. Защо Русия иска от НАТО да прекрати разширяването си и да се прибере в границите си от 97-ма година? Това възможно ли е? Има два въпроса във вашия въпрос. Един, да, така. Защо Русия иска, второ, дали е възможно? Първият, защото това разширение на НАТО застрашава стратегическите интереси на Русия и нейната сигурност. И второ, дали това е възможно? Теоретично не, но на практика всичко е възможно. Ако целта е Украйна да не влиза в НАТО, може ли тя да бъде спряна от взаимодействие с Алианса, без да има договор? Всичко е възможно, но проблемът е в това, че влизането на Украйна в НАТО е едната опция. Другата опция, без Украйна да влиза в НАТО и усмирителната риза на НАТО, разбира се, като поведение, като законови и всякакви други ограничения на страните членки на НАТО, в Украйна могат да бъдат разположени военни инсталации на САЩ, разбира се, които застрашават смъртоносно Русия. Полетното време от Харков до Москва или до други стратегически центрове на Руската федерация става под 5 минути. Това беше ясно още 2014 година, но някакси тогава Русия не можеше или не знаеше как да реагира на това, което се случва в Киев. Защо по това време на годината все се нажежава напрежението за Украйна? Има два варианта. Поради това, след новогодишния махмурлук, който цари и в Русия, и в Украйна, по стария календар, а иначе вече сериозно казвам. Вижте, украинският казус е много важен и много тежък за Русия. Цялата руска история и на царството, и на империята, и след това и на Съветския съюз, са се подчинявали на един основен геополитически и военен императив. Създаване на широка зона, буфер, която да разграничава, така да се каже, сърцевината на северноевропейската равнина, като е разположена на основните центрове на Русия, и евентуалните потенциални заплахи от запад, от юг и от изток. Това, между другото, е основната причина, колкото е странно, за експанзията и на княжеството, и на царството, и на империята, след това на Съветския съюз. Колкото се може по-отдалечени буфери, зони буфери, които да му дадат възможност за реакция на ръководството от Москва. 1941 година, войната от 1941 година, нанесе огромен, чисто психологически шок, удар, травма в начина на мислене на както на ръководните среди в Русия, независимо какви са те, така и на голяма част от руското население. Не случайно. Преди време високопоставен военен от руски генерален щаб заяви, че Русия никога повече няма да бъде война на своя територия. В този контекст Украйна е изключително важна, тъй като който контролира Украйна, той съответно или контролира отстъпите към сърцевината на руската държава, или пък обратно, ако Русия контролира Украйна, тя е в състояние да блокира подходите от към Черно море, подходите от Кавказ и, разбира се, подходите от към преди всичко Западна, Централна Европа. Така че проблемът за руската сигурност и този за съществуването на Украйна са взаимно преплетени и никой не може да ги разграничи. Истината е, че въпреки приказките за обратното, Съединените щати бавно и неумолимо след 90-91 година абсорбираха цялото бивша зона буфера за сигурност на Съветския съюз, разбирате Русия, вкара в своята военна стратегическа орбита всички източноевропейски държави, плюс Балтийските републики, бивша територия на Русия, и по този начин постави в стратегическа заплаха, така се каже, военното бъдеще на Русия и въобще бъдещето на Русия като държава. В този контекст, отвъд емоциите, отвъд информационната война, която се води от двете страни, трябва да бъде разбран и руският демарш от преди 30 дни.
Далеч. Сега защо го направиха преди 30 дни, а не преди 7 години, е съвършено друг въпрос, или преди 30 години. Далеч ли сме от момента на реални военни действия? Никой не може да ви каже. Вижте, сега в момента това, което е на повърхността и се представя на публиката като ултиматуми, контраултиматуми и така нататък, това е информационна пелена, завеса, зад която всъщност се крият и действителните мотиви на основните участници. Основните участници, това разбира се, Русия и САЩ. Европа няма думата. В този смисъл, ние не можем да правим никакви изводи от информационната шумотевица, да окаже директно пропагандната война, която се води от двете страни. А от друга страна, ние не разполагаме с достоверна така наречената вътрешна информация, за да изградим някаква представа за реалните мотиви и цели и поведение от двете страни. Има и трето, да речем, никак не е случайно, че предложението, писменото предложение, което Блинкин е отправил до Лавров онзи ден, е имало молба от страна на Държавния департамент то да не бъде разгласявано в медиите. Тоест, очевидно, върви нещо, което върви зад завесите, за което всъщност и двете страни нямат интерес да оповестяват широката публика. И обикновено това е правилно. Търси ли Путин война всъщност? Путин не търси война, но Америка влиза в задния двор на Русия. Какво може да направи Русия, освен да отговори подобаващо? Просто тя не може да отговори по този начин преди 10 години или преди 5 години, даже по времето на преврата в Киев, поради просто причина, че Русия беше слаба. Най-вече беше слаба военно. В момента, за първи път от цялата, бих казал и съветска история, и след това е историята на остатъчна Русия след разрушаването на Съветския съюз, Русия в някои направления има не просто паритет, а превъзхожда Съединените щати. Всичко в хиперзвуковото оръжие, но не само. Поради тази причина, може би някои кръгове в Москва се решили, че сега се отваря прозорец от възможността да бъдат решени стратегически заплахи за Русия, които преди време тя не можеше да решава поради своята икономическа, военна и стратегическа слабост. А доколко НАТО има намерение да води война с Русия? НАТО не е фактор, Америка е фактор. НАТО е просто, да, как да кажа аз, институционалната форма, за която се прикрива американски интерес в Европа. Вижте, Америка, поне в последните 60-70 години, т.е. след унищожаването на Германия като фактор, 45-та година, от двете страни, Съветски съюз и Съединените щати, Америка твърдо е сложила, така се каже, ръка върху част от Европа и въобще върху цяла Европа и въобще тук няма място за преговори, тъй като по някакъв начин изтеглянето на Съединените щати от една или друга зона, която те вече са влезли, би било изтълкувано като стратегическа слабост на Съединените щати. Освен това, изтеглянето на щатите от Европа, каквато да е била форма, което на този етап ми се струва абсолютно невъзможно, ще означава, че Америка веднага се връща зад океана и Европа се превръща или в самостоятелен фактор на силата, или пък ще бъде обект на експанзия от другия фактор, имам предвид от към Русия. Но проблема на щатите е, че в момента основното им противоречие е с Китай, надигащия се Китай, който вече е икономически най-малкото равен на Америка, във военно-стратегическо отношение бързо е догонва, но все още Китай не може да се сравнява с Русия в областта на военно-стратегическите въоръжения и подготовка. По този начин всъщност можем да тълкуваме и демарша както на Русия, така обаче и на Съединените щати, като опит Русия да бъде привлечена в едната или в другата орбита в бъдещия конфликт, по-скоро настоящия конфликт вече. Китай гледа много внимателно какво ще се случи между Русия и Америка и най-вече каква ще е съдбата на Украина, защото Китай ще си направи стратегическите изводи по отношение на Тайван и въобще на цялата зона за изключителна стратегическа сигурност на Китай, който включва близкото и по-далечно китайско крайбрежие, плюс цялото южно китайско море. Следователно, в момента и трите сили играят върху тънък лед, като за Русия, разбира се, е крайно неизгодно тя да влезе в директен военно-стратегически съюз с Китай, защото тя ще бъде в условията на младшия партньор, да получи също така и някакви концесии от Запада, разбирате, от Америка, било териториални, било някакви други, защото това пак ще води до поглъщането на Русия. Тя е
икономически много по-слаба от Запада. И поради тази причина в момента това, което си мисля, че правят в Москва, е да играят на противоречията на двата полюса, китайски и американски, да извлекат максимални дивиденти под формата на възстановяване на руския контрол върху бившото постсъветско пространство. Събитията в Казахстан го показаха. То мисля, че само първата стъпка, Русия мисля, че ще се върне изцяло в района на Средна Азия, Кавказ, но разбира се, за нея от фундаментално значение Украина да не бъде плацдарм за агресия срещу нея. Защо Нидерландия и Испания ще ни изпращат самолети за Air Policing, пък холандските медии пишат, че са в отговор на нарастващата руска заплаха за Украина? И какво да кажат холандските медии? Какво ти ми кажат, това ще напишат. Несериозен въпрос, не прощавайте. Трябва да имитираме бурна дейност при фактическо бездействие. Та така. Трябва да си обясняваме и тези неща. Не, няма какво да си обясняваме. Ясно е, че така наречените наши партньори въобще не разчитат на българските военни ефективи поради ред причини, всякакъв характер. Ако се започне от военно-стратегически, се свърши почти с психологически. Те много добре знаят, че българите няма да бъдат с Русия. Ако ще се стигне до такъв хипотетичен конфликт, от друга страна, щатите нямат никакво доверие на Турция, което е всъщност реалният военен фактор в региона. И смешните 6 или 10, ако щете и 20 самолета, които биха били пратени в тази част на американската военна зона, разбирате България, нямат никакво реално военно-стратегическо значение. По-скоро това е публичен жест. Защо се бърза с членството на Северна Македония в Евросъюза? Това е интересен въпрос. То не се бърза с членство, се бърза с процеса за започване на преговори. Да. Също тази Турция води тия преговори, не знам ли знаете, от 64-та година. Така че самия процес на преговаряне, така нареченото преговаряне, е всъщност процес на дресиране на кандидат-члена. С моркова и тоягата. Отваряне на глави, затваряне на глави, даване на пари, недаване на пари, по този начин се осигурява необходимото послушно поведение на кандидат-члена. В този смисъл ние дразним нашите геополитически ментори, които всъщност не разбират защо българите се инатат за територията около Скопие, известна като Северна Македония, да бъде вкарана в този процес на адресиране, защото има две задачи. Контрол върху територията и нейното откъсване от сръбското, разбирате, руско влияние. И нашите сантименти са абсолютно неразбираеми, а пък и те и пет пари не дават, дори да са основателни, а те са основателни, говоря българските изисквания към Македония. И като гледам, тези, които в момента са ни монтирали да ни управляват, те също нямат абсолютно никакъв афинитет, разбиране, а и се изпълни с пълно презрение към така наречените исторически аспект на българо-македонските отношения. Може ли отношенията между двете ни страни да се сведат до просто бизнес? Това ли е задачата на новото българско правителство? Не. Това под формата на приказки за бизнес трябва да се елиминира историческия фактор, който е централен, въпреки приказките за обратното, защото не става въпрос за история, а става въпрос за настояще и за бъдеще. Историята е всъщност входната врата, през която трябва да се идентифицира с кого всъщност ние разговаряме. Разговаряме с бивша българска територия и бивше българско население, чието психоментален код е променен за последните 100 години сръбска окупация. Поради тази причина за нас това е важен проблем, за Запада е безразличен проблем. Но от друга страна, разбира се, че така наречените отношения с Северна Македония въобще не могат да се сведат само до бизнес. Но разбира се, опитите да бъдат вкарани единствено на плоскостта на икономическите отношения, всъщност цели да приспи, да заобиколи основните, базовите, бих казал, проблеми между двете страни. И по този начин, влизайки на пистата на икономиката, базирайки се на липсата на сантименти в младите поколения и тук и там, които също са ориентирани, бизнес-ориентирани, с мизерни, да не кажа, никакви исторически познания за въпроса, в един момент по-безболезнено да бъде преглътната хватката и от двете страни. Най-вече от страна на България. Въобще има нещо крайно странно в третирането на България по отношение на така нареченото влизане на Македония в Европейския съюз. Целият дискурс е поставен сякаш така си едно, че България ще кандидатства за влизане в Европейския съюз и за това ние трябва да се разберем с Македония, а не обратното. Трябва да бъде съвършено обратното. Молещи е, поне формално, е Македония. Когато молиш, ти трябва да правиш компромиси и ти трябва да
съответно да правиш съответните концесии. При нас става точно обратното. И най-странното е, че българските отговорни фактори дори не се дават труд да дадат обяснение, що се държат по този начин. Аз имам отговор, що се държат по този начин, но той не е никак приятен за нас и за това, що за чудо ни управлява. Както по времето на ГЕРБ, така и сега. Ще бъде ли съкрушена корупцията от новата власт, каквато е задачата пред нея според президента Радев? Не, не, разбира се. Това е сферата на политкоректното говорене. А колко трайна ще е тази власт, ако така скептичен сте, чувам ви? Аз, знаете, че категорично отхвърлям подхода към така наречените политически анализатори като врачки. Не знам откъде това ще поставя. Заради четворната коалиция се дребно така нестабилно се вижда в тази конструкция. Отвъд конкретиката на казуса. Да, разбрах. Значи, основната задача на анализатора първо не е да гледа да ви привиди бъдещето, т.е. да ви гледа на ръка, и второ не е да ви дава решение. Това го знае. Но тъй като и в двата случая българското обществено мнение е на примитивно ниво, то очаква точно това. То не знае какво представлява анализ на един проблем. Обикновено излиза с дежурните фрази «Ние те неща ги знаем» и «Ти ни дай решение» и по възможност това решение да не ни кара ние да се напрягаме. Така. Какво означава за БСП оставането на Нинова като лидер на партията? По-нататъчно залязване на тази политическа организация. Като отказахте да сте част от листата на БСП на последните избори, казахте, че имате нещо друго предвид, цитирам по памет. Да не чакате президентска партия или пък Радев да превземе БСП? Не съм казал такова речо. Въпреки напредналата ми възраст, все още помня какво съм казал. А това, което съм казал е, че за да остана верен на себе си, напускам попрището на депутат. Това съм казал. Значи е било интерпретация. Да, нищо не очаквам, защото общо взето се базирам на основния принцип на политзатворниците в сталинските лагери. Не вярвай, не се надявай и не очаквай. Мнозина виждат в Омикрон край на пандемията. В Англия разпускат мерките. Един танцуваш на закрито, въпреки забраната премиер, спасява кожата или все повече хора се усещат, че битката не е само срещу вируса и е време продукцията на няколко киностудии, както нарекохте корона кризата в началото, да слезе от екрана. Да. Както знаете, всяка кавър версия или продължение на иначе успешен филм в началото е винаги с по-ниско качество от предходната. Да, имало първоначален търговски успех, но след това общо взето се изтърква версията. Така че предполагам, че в момента се водят първите артилерийски, така се каже, двубой или по-скоро подготовка на публиката за това как изведнъж странния вирус ще изчезне по същия странен начин и вероятно ще извадят мозайк от цилиндра, за да може да бъде дресирана тълпата. А какво ще остави след себе си COVID-19 като... Разрушени икономики, ликвидирана средна класа, вие го виждате дори по нашия затънтен край, ще остави по всяка вероятност, това ще бъде най-голямът успех на манипулиращите елити, ако остави практиките за дресиране на хората чрез страх, което означава, че всъщност ще зачеркнем цялата институционална история на демокрацията през 19 и 20 век. Така да завършим с тази мрачна прогноза. Не, тя не е мрачна, тя е реалистична, защото... Почудих се каква ще е новата дресировка, за това замълчах. Какво ли следва? Като гледам, има разни говорители на вируса, както ги наричам аз, шеговител, които ви съобщават за неговото бъдещо поведение и оттеглянето му в заслужена пенсия, очевидно ще извадим нов някакъв, така се каже, заек от цилиндъра. Но ако се върнем на социално-политическите и психологически аспекти, мога да продължа. В резултат и на без това не особено грамотното поколение, особено тук в България,
Имате предвид, че последните 2 години реално България не се водеше никакъв образователен процес, казваме го като университетски преподавател. Да, за студентите. Това означава, че и без това малограмотните, да, малограмотните български млади поколения просто са станали вече неграмотни с всички простичащи това последици. В оборот влизат генерации, които нямат елементарна представа за света около себе си.